Ало, Ева? Да? Адам, де е, бе? Моля? Ало, дай ме Адам, бе! Кой Адам? Ония с ябълката. Ало! Ало, Ева! Да. Абе, дай ме Адам, бе! Абе, кой е на телефона? Абе, дай ми Адам! Аз съм тук, брат му. Ало! Кой е на телефона? Абе, дай ми... Ало! Ало? Ало! Да? Ева? Кой се обажда, бе? Ева! Кой се обажда? Аз съм там от Слони. Сещаш се? Кое, бе? Оня там, бе! Кой, бе? Там, дето... От Луни. Кой се обажда? Кой се обажда? Аз съм... Кой? Аз! Кой ти? Оня, бе, дето в... Той там, тролея. Кой де стои? Там в жицата. Моля? Как, бе, там, дето се видяхме отзад? Не си спомняш как ходиш да си купуваш баничка? До училище там, бе. Да кой се обажда? Ти нали си балеринка? Да. Как знам? Моника, моля. А? Ало. Абе, кой е там, бе? Аз съм там. Кой си ти? Там, дето е. Кой там? Кой там? Господи, кой си ти? Аз дето съм там от Слони. Ало! Кое? Абе, аз там, дето купих твои. Кое? Абе, аз, бе. О, Ма ли помниш? Ева, да? защо преди малко беше взет телефона? Защото някой ми звънеше. И кой се вика? Абе, ти... Маша, Да. абе, Какво? какво? Ще кажа аз тебе какво? Защо? Ало? О! Да? Ко вража? Кого търсите? А? Ванка, ти ли сте? Не, А? грешите, няма така. А? Ванка? Грешите, казах, господине. Моля? Няма Ванка. Не Грешите. те чувам, бе. Грешите. А? Моля? Номера грешите. Какъв номер не те чувам, бе, Ванка? Ало? Как беше номер? А? Редала, Грига. Редала. Внимание към танка. Хвърли го по куба. Ванка? Ало? Ало, Иване, ко стана, бе? Какъв номер търсите? Иване! Какъв номер? Ало! Какъв номер търсите? А? Какъв номер търсите? Кое? Какъв номер търсиш, бе? Моля. Ало, Да. Ивка, Няма излезе. какой-то? Ало, дай ми я, бе. Кой да ти дам, бе? Абе, дай ми я, бе. Ало, Да. ало, дай ми Ивка. Няма я излезе. Къде излезе? Ало, Кой си ти, бе? ам ти ко... Абе, дай ми Ивка. Кой си ти, бе? Абе, не е важно, дай ми Ивка, бе. Да, бе, Левчо, казах ти излезе, бе. Ти български разбираш ли? Честита нова година. Благодаря. Удобно. Участвате в томболата на Kiss 13. Да. Трябва да отговорите на един въпрос. Готови ли сте? Да, къде? Дичо от коя българска поп група е? Две. Браво, печели ти пишка по радиото. Един голям кур. Благодаря на вас също и пожелавам също спечелите. Ало. Ало. Аз съм бе, базикам се. Ко правиш, ме путко?
Ало. Ало. Цецо. Чули се? Вижи. Ало. Ало. Иване, чули се, бе? Мехмет? Ало? Мехмет? Ами вам? Дайте ми петъц у вас. Те си там ли? Те си там ли? Ала, Иван там ли бе, да ме Иван, мама му да Иван. Мамата му да Иван, бе. А да Иван, мама му, бе. Ало? Иван? Моля? Газа майни, вика. Приго е. Приго е. Той като газа майни или да Иван майка ви? Ало, Петър. Ало? Ало. Да. Абе, търся... Михаил там ли е? Не, има ти грешка. Ема нищо, той трябва да е там. Няма го, има ти грешка, бе, човек. Добре, бе, човече, сега как? Грешка нямам. Кой номер търсиш? Еми, тос, нали, там е? Кой номер е, който там? Абе, Михаил. Абе, Михаил, няма Михаил, бе, човек. Ема те пиш... Шпион ли си? Ало. Просто ги лежи. Михаиле! Ай, няма такъв. Михаиле! Мишо! Ай, бай. Че ли баща му? Ай, затворя. Кого търсиш, бе? Пацуле! Кой? Пацуле! Имаш грешка. Пацу! Имаш грешка. Моля! Имаш грешка. Пак грешка, бе, пацуле! Ало! Кого търсиш, бе? Пацулта, пацуле! Не пацо, ма няма пацо. Моля? Няма пацо. Ама не те чуваме, пацуле! Ало! Да? Взимаш уни и тръгваш по пета надясно. Ама ако... Вземаш го и тръгваш, не искам да се разправяме. Ама на кого се обаждаш? Вземаш петия в третото и като тръгнеш назад и се получава точно отдясно на тебе. Чакай, на кого се обаждаш? Абе сега... Иван там. Какъв Иван бе? Йорданов бе. Извинявайте, нямам... Ама ти го вземи и тръгвай, защото няма време. Ама... Айде аз те чакам там от третото настрани. Ей, да се ебеш майка си, защото съм на 63 години, пари се еби майка си и не се подигравай. Сега отварям